Бих препоръчал фирма Екстрой, просто защото обещанията и резултата съвпадат напълно. Казвам се Илия Илиев, на 39 години, спортен журналист от София. Проблемите и предизвикателствата при моя ремонт бяха много, тъй като решихме да вземем стар апартамент на около 60 години, който трябваше да бъде изцяло изричкан от до. Така че фирма Екстрой направиха всичко от застилането с нейлона до финалните щрихи на всички стаи в абсолютно целия апартамент. Боядисване, преди това шпакловане, довършителни ремонтни дейности, свързване на електроуреди, поставяне на осветление, всичко, което имаше нужда, за да заприлича това място на дом. Мога да кажа с какво ме спечелиха, след като приключихме вече работата, с това, че плана, който направихме и обещаните резултати съвпадаха напълно с крайното нещо, което се получи, а иначе ми ги препоръча приятелка на жена ми. И естествено, когато някой ти каже, че се е доверил на тези хора, е по-хубаво да имаш обратна връзка от такъв човек и затова им се доверихме, започнахме работа и се радвам, че резултата показва, че сме взели правилното решение. Услугите бяха доста: шпакловане, сваляне на тапети, боядисване, след това поставяне на електроуреди, проверка на електрическата система, къртене, гипсокартон, цялостни решения за абсолютно всяка част от апартамента. Коректни. Да, бих препоръчал фирма Екстрой, просто защото обещанията и резултата съвпадат напълно.